Здравейте, скъпи приятели, вие, които следите моята страница в YouTube и новите поучения, които качвам в нея. Днес искам да поговорим по един въпрос, който е много труден за разбиране от много вярващи и повечето християни нямат нужната светлина по този въпрос, нямат нужното разбиране и затова живеят в една объркана представа и грешни заключения за света, в който живеят. И изводи, които си правят от всичко, което виждат и така нататък. Много е трудно да се обясни това, за което искам да поговорим, и се моля Святия Дух да ми помогне и да помогне на вас, да можете да схванете цялата картина на това, което искам да кажа и да споделя с вас. Апостол Павел говори в Словото на едно място в едно от неговите послания, че в един дом има съдове за почтенна употреба, има и съдове за непочтенна употреба, като с това нещо се опитва да каже или се опитва да ни каже и да ни помогне да разберем, че Бог всъщност е този, който избира едни хора да бъдат съдове за Неговата почтенна употреба и избира и други хора, които да бъдат такива съдове в Неговата ръка за непочтенна употреба. Сигурен съм, че има много хора, които са скептично настроени в голямо отношение към това, което искам да споделя с вас. Но де-факто това е, което и Библията ни казва, това е, което е открито в Словото не на едно, а на много места. И в светлината на Библията ние можем да видим и да ни стане малко по-ясно и по-разбираемо това, за което говори апостол Павел. Знаеме, че в един дом има съдове за почтена употреба, има и такива за непочтенна. Има съдове за хранене, които се поставят на масата и чрез които се сервира храна на гостите, които са дошли. Или на хората, които са седнали на тази маса, за да се хранят. Но има и такива съдове за непочтена употреба, в които изхвърляме бокука, които служат за мръсната вода, за мръсни неща, за мръсни дрехи и така нататък. И това е един несъвършен пример, в смисъл пример, който едва ли би могъл в пълнота да ни обясни това, за което Словото ни говори, но до голяма степен може поне да ни насочи в правилната посока, в която да мислиме и да разсъждаваме за своя живот, за света, в който живееме, и по този начин да разбереме от кои съдове сме и да разбереме де-факто, че живеем в един свят, който независимо какво съживление би дошло, каква реформация, колко силно би било Словото и колко мащабно би било поучението в този свят и колко мащабно би било присъствието на Бога в този свят, ние можем да знаем, че винаги ще има съдове за непочтена употреба и хора, които де-факто никога няма да се обърнат към Бога и никога няма да се спасят. Свръхдуховно е да мислиме, че всички в този свят ще повярват и ще бъдат спасени. Свръхдуховно е да мислиме, че Бог очаква да се спасят абсолютно всички човеци. Свръхдуховно е ние самите да очакваме това. Затова можем да погледнем в светлината на Библията и да видим някои примери, които ни говорят много добре, помагайки ни в нашето разбиране
за това какво означава да си съд за почтенна употреба и съд за непочтенна. Искам да се спрем върху една история от живота на Израел. Когато Самуил беше пророк в Израел и тогава по неговото време Бог беше цар над Израел. Те бяха единствения народ, който имаше за свой цар живия Бог, за разлика от всички останали народи около тях, които имаха за царе човеци. Тогава в един момент в живота на Самуил, народа изведнъж реши в сърцето си като цяло да поиска за себе си Бог да постави над него за цар човек, или те по-скоро викаха към Самуил, защото Самуил беше Божий пророк и той разговаряше с Бога и той предаваше на народа Божието Слово и те буквално викаха към Самуил да им постави за цар човек. Тогава виждам от историята, от Библията, че Самуил се огорчи в сърцето си и започна да вика към Бога. Тогава Бог се обърна към Самуил и му каза: не дей да страдаш и не дей да се измъчваш, защото народа не отхвърли тебе, а отхвърли мене, за да не царувам над тях. Но иди кажи на моя народ, че царя, който ще дойде над тях, че царя, който ще царува над тях, ще ги измъчва жестоко, ще ги потиска и онеправдава постоянно, ще ограбва живота им, домовете им, семействата им, ще взима дъщерите им за себе си, ще взима синовете им и ще ги праща на война. И живота им ще бъде тежък и непоносим, поради царя, когато са си избрали да бъде над тях. И Библията казва, че след това Бог се съгласи с решението на народа и с тяхното желание, въпреки че това не беше неговата най-добра и съвършена воля за тях. Най-добрата и съвършена воля за един народ е Господ да бъде царя на този народ, което се нарича теокрация, място, в което Бог управлява и всичко е подчинено на Неговия контрол, на Неговото Слово, на Неговата правда, на Неговите закони. И това е най-доброто за един народ. Самия Давид казва: блажен оня народ, чието Господ е Бог. И така Бог каза на народа, че този цар, който те са си избрали, ще се отнася жестоко към тях и че те ще бъдат нещастни и ще въздишат под неговото робство и под неговия гнет. И така, в отговор на това тяхно искане, Бог им даде това, което поискаха, като изпрати Самуил до Саул, един човек, който специално Бог беше избрал да постави за цар над Израел, след като те поискаха такъв за себе си. И Библията ни казва, че този цар не беше угоден на Бога. Библията казва, че той беше горд в себе си, горд в сърцето си, което, както знаем от Словото, беше греха на Сатана, т.е. греха на Луцифер, преди да се преобърне в Сатана. Когато той се възгордя в небето и реши да поведе един голям бунт, завличайки 1/3 от Божиите ангели след себе си и повдигайки този бунт против Бога,
Солото казва към Луцифер: ти, който думаше в сърцето си, ето аз ще възвиша престола си над Божиите звезди и ще стана подобен на Всевишния. И ние виждаме, че Саул в неговия живот, по неговото време на царуването му, той беше един човек, който беше изпълнен с гордост, с самолюбие, с своеволие и характер, сърце, което не се покорява на Бога, не търси Божията воля, не търси Божията посока за народа на Израел, който беше Божия народ и се очакваше да върви с Господа своя Бог, да върви в Неговата воля и да следва Неговите указания и Неговите закони в своята земя. Но беше един цар, който търсеше своите интереси и когато Бог му казваше нещо чрез Самуил, пророк Самуил, тогава той не се покоряваше на Божията воля, а правеше това, което си иска, против волята на Бога. И един ден Бог му каза чрез Самуил, когато той не изпълни една Божия заповед и не се покори на това, което Бог беше казал, Бог му каза чрез Самуил, че непокорството и непослушанието към Господа е като греха на чародейството и идолопоклонството. И той му каза, че ще отнеме царството от него и че ще го предаде на друг човек, който той е избрал според своето сърце, говорейки за Давид. Но какво виждаме чрез историята за цар Саул? И това, което Библията иска да ни покаже, че де-факто Саул беше един вид наказание над Божия народ Израел за тяхното желание да си поставят над себе си за цар човек вместо Бог. Бог беше избрал Саул да бъде наказание за техния грях, за това тяхно желание Бог да не царува над тях. Това беше един вид последствие от това, че те се отклониха от Бога. Те поискаха Бог да отиде в страни. Бог да отиде на страна и те да имат за свой цар не Господа, а човек, който да ги управлява. И един вид като отговор на това тяхно желание, Бог избра Саул да бъде наказание върху Божия народ. Или с една дума, Саул беше един съд в Божията ръка, който беше избран за непочтенна употреба. Тоест не някой, който да служи на народа и който да бъде благословение за народа, а някой, който да поробва народа, който да турмози народа, който да потиска народа, който да насилва народа и да го води към непослушание спрямо Бога и Неговата воля. Ние знаем, че в един момент от живота на Саул, когато той избра Давид да бъде негов наследник или наследник на короната, когато Саул се научи за това, той през цялото време търсеше начин да го убие. Той го преследваше жестоко и Библията ни дава информацията, че не някой друг, а Господ беше изпратил зъл дух в Саул, който да го измъчва, който да го прави буквално да бъде не на себе си и по този начин да служи не на Бога,
а на страната на злото. Той беше един съд за непочтена употреба. Ето по този начин ние можем да видим разликата между един съд, който е за непочтена употреба, и един съд, който е за почтена употреба, говорейки за Давид, за който Бог каза: вземи сега мирото на Самуил, и му каза: иди в дома, който ще ти покажа, и оттам да ми помагаш за цар, този, който ще ти покажа, защото него съм намерил угоден в моите очи, човек по моето сърце. Тогава той постави за цар Давид над Израел. Ние знаем историята как Давид се издигна в очите на Израел, когато, следвайки Бога, обичайки Бога, смело се изправи срещу Голиат, срещу този, който беше силният боец на филистимската армия, който хвърляше заплахи срещу Израилевия народ и чиято цел беше да унижава войските на живия Бог. Ние знаем, че Давид се изправи смело в името на Бога срещу него, победи го чрез Божията сила и възвърна достоинството на този народ. Си реч на Божия народ. Тогава народа го избра за свой цар. След известно време, след като Саул, въпреки че видя това, което се случи, не му отдаде нужната почит, а напротив, закорави се в сърцето си, също както фараона в Египет, и започна жестоко да преследва Давид, за да го убие, воден и движен от този зъл дух, който беше в него. Какво иска да ни покаже Библията? Разликата между един съд за непочтена употреба и един съд за почтена употреба. Ние знаем по-нататък в историята, че Бог постави Давид над Израел и че той управляваше народа на Израел според Божията воля. Ето защо е много важно да разбираме, че в света, в който живеем, винаги ще има съдове за почтена употреба и такива, които са за непочтена. И е свръхдуховно ние да мислиме, че всеки един в този свят може да бъде съд за почтена употреба. Винаги в света има едно разделение и ние живеем в такъв свят. На много места Библията говори, Исус говори за овци и за кози. Исус говори за притчата за това, че един стопанин посява в нивата си жито и през нощта дойде неприятеля му и посади между житото плевели. Тогава дойдоха слугите на този стопанин и казаха: някой е влязъл през нощта в градината ти, е посял плевели. Заповядай и нека да ги почистим и да ги оплевим. Тогава господаря каза: не, но нека да растат заедно, да не би докато късате плевелите да откъснете и житото. И в правилния ден аз ще разделя едното от другото. Ние виждаме на много места, че Словото ни говори за съдове за почтена употреба и такива, които са за непочтена, за овци и за кози. Овците, които слушат гласа на Господа, своя Бог, на своя добър пастир и го следват, и козите, които не се покоряват на стопанина си, но винаги са диви, необуздани и вървят с рогата напред. Дори един от символите на Сатана е козел с рога, образ на коза. Словото ни говори по много начини. Исус на едно място казва за дърветата и казва: може ли добро дърво да дава зъл плод и зло дърво да дава добър плод? Няма как да се случи. Има зли корени
Има зли дървета, които се раждат с зъл корен в себе си. Той говореше на фарисеите: вие сте от баща дявола. Той говореше за зло поколение. Той говореше и казваше: тоя вид поколение няма да премине, но той винаги ще бъде на земята и винаги ще сее семето на злото в света. Така че бунта, който се случи в небето, дойде на земята и зарази човечеството със своето зло семе. И днес ние живеем в един свят, който е разделен на два лагера. И Бог е издигнал кръста на Христос посред този свят, показвайки своята безкрайна любов към човечеството. И всички ние сме тук, за да направим всеки един свой избор с нашата свободна воля и да изберем на чия страна да бъдем. Дали искаме да бъдем на страната на Бога или на страната на злото. Дали искаме да бъдем съдове за почтенна употреба или такива, които са за непочтенна. Приятели, нека да имаме правилното разбиране, да не живеем в свръхдуховност, да знаем в какъв свят живеем и да разсъждаваме според Божието Слово и според мъдростта, която То ни дава. И да знаем, че ще има винаги хора, които никога няма да можем да променим. Нищо в този свят няма да може да промени, защото те, бидейки заразени със семето на злото, винаги ще бъдат съдове за непочтена употреба, което не означава, че ние не трябва да се молиме за спасението на хората, но трябва да се стараем с всички усилия да спасим максимално много от хората на този свят. Възможно най-много от тия, които имат потенциала да повярват в Бога и да се спасят. И в същото време да бъдем изключително благодарни, изпълнени с голяма благодарност в сърцата си към Бог, поради това, че ни е избрал да бъдем за почтена употреба и ни е открил своята истина и своята любов чрез Неговия дух, за да можем да се спасим и да живеем с Него завинаги. Бъдете благословени и насърчени и ако Бог ще продължим